При проверка на 4390 язовира у нас, Държавната агенция по метрологичен и технически надзор е установила, че близо 55% от съоръженията са в неисправност или в предаварийно състояние. Допълнителна проверка, възложена от Върховната административна прокуратура, установява, че 205 от тези съоръжения представляват пряка опасност за населението и създават предпоставки за наводнения. Агенцията за метрологичен и технически надзор налага предписания за ремонтирането им, но те не се изпълняват. По отношение на 129 от тези 205 язовири сме изправени пред неизпълнение продължително във времето на дадени предписания през последните две години за гарантиране на технически безопасно състояние на язовирите. На 2000 язовирни съоръжения са в технически негодно, неработоспособно състояние. 81 язовири са в предаварийно състояние. Когато издава предписания за ремонта на съоръженията, контролният орган в лицето на Държавната агенция по метрологичен и технически надзор не поставя срокове за изпълнението им, поясниха от прокуратурата. По този начин виновните не могат да бъдат наказани. Само в 11 случая агенцията е съставила актове в опит да санкционира нарушителите, които не са изпълнили предписанията. Тези задължителни предписания, по-точно изпълнението на тези предписания, не е било обвързано от контролният орган със срок, което на практика изключва възможността за санкциониране на неизпълнение на дадени задължителни предписания. Според Закона за водите, при установяване на язовири, които представляват непосредствена опасност, председателят на Държавната агенция по метрологичен и технически надзор може да налага принудителни административни мерки, като извеждане от експлоатация на язовирните съоръжения и забрана за ползването им. Ръководителят на контролния орган обаче не го прави със следните мотиви. В доклада на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор изрично е посочено, че такива мерки, въпреки наличието на основания за това, не се налага, цитирам, поради непълна правна уредба. Ние считаме, че това становище на председателя на Държавната агенция е неправилно. То не може да бъде споделено, тъй като се касае за регламентирана в закона за водите компетентност, при това изключителна компетентност, на председателя на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор да налага принудителни административни мерки. След получени от Държавната агенция доклад, Върховната административна прокуратура се обръща към инспектората на Министерството на икономиката. Той обаче също излиза с доклад, в който подкрепя тезата на агенцията, че не могат да бъдат прилагани принудителни мерки. Прокуратурата обаче е на мнение, че бездействието от страна на Държавната агенция по метрологичен и технически надзор е тежко укоримо.